Здравейте хора от YouTube, аз съм Ексатекса и днес виждате ще играем Route 27, доста Hulk Hogan титул матч, King of Rank. Мисля да игра един... Не, няма игра, защото преди малко играх малко на титул матч, направо не смазаха, сега ще играем едно един срещу един. Не съм много добре, но няма да има лимит. Да, така ще бъде. Ще играем с моят любим. Ще играем с Hulk Hogan срещу Рикши. Виждате, просто Рикши също много добър, но Hulk Hogan човека си е човек, просто няма да кажа. Ще играя с Triple H. Triple H ще играя не с Hulk Hogan, защото така съм решил. Into the game! Така махнал съм звука на играта, защото мога да ме сложат за копирайт. А както знаете... Не съм много... не с... Защо съм с Hulk Hogan, нали си го смених просто? Гледайте, мен лик ще ме прави на нещо. Направо с джойстика да ще игра. Не! До тук съм. В принцип аз съм много слаб. Хей, сега... Какво кажа? Той сега ще ме тушира направо. Той направо ще ме убие този човек. Гледай. Дай, така. Карах му една. Не! Ох, то Рикши човек. Той е джикитац. Къде тръгна, бе? Луя Triple H, бе. Не! Не! Блокира ми атаката! Не! Така. Той Рикши с един удар човек. Не, Казвам ви, опа. Triple H, някакво. Ще седи навън, но... Добре, това беше доста нереално. Победих! Hulk Hogan победил Рикши. Ето това е ясно в истински живот, но аз победих, дами господа. Ще направим още един матч. Това е моето решение. Видите, аз играх за Triple H, но така. Сега ще играем един матч с Triple H. Не. Пак ще... Едно въз едно ще бъде. Нормал, но лимит. Не. Чайте. Добре, така ще игра 10 минути. Това виждате колко бързо туширах. Робин Ван Дам. Това не е Робин Ван Дам. Undertaker, Батиста, Сабу, финали. Джеф Харди, Крис Джерико. Това не го знам. Рей Мистерио. Биг Шоу. Дали да не играя с Шон Майкъл и ето моят човек. Въсъл Рикши ще бъде. Така, само че си сложиме Шон Майкълс. Да ни е наш човек. Тук да ни помага в една известна степен. Не знам в каква степен ми се чува който, надявам се да не се чува много. Виждате, Triple H срещу Рикши. Triple H, какво прави тук Triple H? Удря Рикши. Тук се опита да направи нещо, но ето че Рикши блокира всеки нещо.
Виждате, тук даже не успях и да го оцеля. Рикси само, че са атакува. Взимаме, тръшваме направо. Някаква ръка. Виждате, на земята съм безпомощен. Много. Какъв удар. Това даже не знам дали беше саблен ух. И... Опа, какво стана? Ух! Изяде един ретник. Бързо, докато не стана. Бързо. Стай. Бързо. А така. Аре, удари от то, То дебелак смотан. Знаеш какво? Ти приключи своя дневен ред. Метни го назад. Motherfucker. 1, 2, 3. И Triple H побеждава. Страхотно, да. Очаква се да победа Рикси отново. След като Халк Хоган и Triple H го направиха. Да, и това ще бъде всичко този клип. Ако ви е харесал, може да дадете лайк, да се абонирате и да не забравяйте да изпуснете клип от този канал.